Добре, че бе българското правителство. Драконовски мерки за мигрантите. Тя държавата за пенсионерите, майната им. Обаче събрали се емигрантите и като го изнасилили сина му, защото нямало какво друго. И приеха закон. Получава директно 20 години затвор. Аз не вярвах, бе. Благодарение на тях наливаме милиарди в чуждия пазар получаваме. Кой да вярва, че едно такова просто решение? Вече никой не иска да изобщо да се пробва да пресече България. Ти представяш си 20 годишен работник безплатен да получиш, бе. 100 000 лева на калпак хванат. И колко е добре някой да работи за твоето благо, да му щупи главата с бастуна и да го предаде. Браво на умните депутати! Те от Европейския съюз се опитваха нещо да се репчат. България е екзит. И Европейския съюз го се оплаши, че е такъв важен партньор, като България може да загуби. Кой да вярва преди една година, че ще се случи и така. И ще бъде пусто по тия граници, бе. То никой... че е красота, бе. Да се наслаждаваш на падащото слънце зад дърветата и да се радваш на празната гора. Такова чудо и красота не е имало. Скоро време. Скоро време по предната година насам. След последната година с нещата, които се наложа, добре, че бе българското правителство да наложи тия драконовски мерки за мигрантите, които щъкаха навсякъде из нашата земя, из нашите планини и поляни. Понеже стана много голям проблем след поредното изнасилване на млад човек, който, нали, тя държавата за пенсионерите, майната им. Обаче младите хора, нали, много важно да не ги изнасилват. Обаче се оказа, че бил някакъв важен, син на някакъв си. Не знам, депутат ли беше, къв беше. Обаче събрали се емигрантите и като го изнасилили сина му, защото нямало какво друго. И като го направили на проблемта, държавата вкара много сериозни драконовски мерки. И викат, така и така има мигранти, така и така надерава от държавата и трябват такива да копат умините. И приеха закон, който с еднолично, и аз какви глупости говоря, с единомислие беше приет от всичките парламентарни групи, бе, в който всеки хванат нелегално на българска земя, получава директно 20 години затвор и право и задължение да копа мините и планините. И съответно в рамките на тази една година аз не вярвах, бе. Толкова, може би около 150 хиляди ги водят вече, които са арестувани и са хванати. Опитвали са нелегално да преминат българската граница. И ги хвана и ги арестува. Караха ги в мините и рязко производителността на българската държава в копането наскочи. Изключително много полезни изкопаеми минерали вече се вадат. Благодарение на тях наливаме милиарди в чуждия пазар получаваме. И така се случи. Кой да вярва, че едно такова просто решение на българския парламент ще има такова положително качество от една страна за производителността на българската държава, а от друга страна ще спре и тотално миграционния натиск. Вече никой не иска да изобщо да се пробва да пресече България. А те хората това се надяват. Тя даже държавата, като видя колко добре се отблагодарява. Ти представяш си 20 годишен работник безплатен да получиш, бе. Само да трябва да го поиш и храниш. И то такъв работник в разцвета на силите си. 20 годишен, 15 годишен мигрант. 15 годишен. Тия 15 годишните чакаш ги 3 години да станат на 18 и после още 17 години ти работят. Само за едното ядене.
Твърде малко време им трябваше да го осъзнаят. Не знам как се случи. И съответно, като спря миграционния натиск, то сега ходиш и гледаш, то няма мигрант. Държавата разбра колко много може да печели от такива люди и затова обяви награда. По 100 000 лева, 100 000 лева на калпак хванат. И сега сумати хора се избиват тук да ги дирят от деретата. Обаче няма. Вече, то да кажеш да са кът гъби, преди бяха кът гъби, събираш цяла кошница и си подсигуряваш старините. А сега няма. Те са направо като еделвайсите. Дириш да търсиш мигрант, барем един да намериш, да подсигуриш хляба за месеца. Няма такъв. Няма такъв и тъжно. И сега се молим малко да се скара правителството с Турция, бе. Барем да пусне няколко мигранта, ги фаним да ги вкараме и тях у мините. Обаче няма. Няма и не знаем какво правим сега. Защото работна ръка трябва на тази държава. След като всички видяха колко е хубаво и колко е добре някой да работи за твоето благо. И не знам какво да направим. Не знам какво да направим, бе. И така. Дядо Йордан се опикаля тука и си чопли. Барем един мигрант да види. Да му щупи главата с бастуна и да го предаде. Нисто така да спечели и да си подсигури живота за следващия месец. Честа инфлация. Преди година и половина можеш и барем една година да поживееш. Ама сега вече един месец, ако ще викаш ура! Ура! Обаче дядо Йордан с него икономичен начин на живот може и да успее. И това да изкара, ама ще видим. И така. Така стоят нещата. Много добра стратегия измисли това правителство. Браво на умните депутати! Как ги вкарват. И то правното основание е било, те от Европейския съюз се опитваха нещо да се репчат. Обаче то като се оказа, че законите на страната са под тези на европейското право и те като започнаха да плашат с Бигезит. България екзит. Като взеха да плашат с Бигезит и Европейския съюз го се оплаши, че е такъв важен партньор, като България може да загуби. И се отказаха всички да спорят. И никой не оспорва правото на българското правителство, че някой като нарушил границите и ще го вкарат у панделата за 20 години. Да цепи дърва и камъни там по байрите. Ти гръмна и стара тайката. И с такъв прост закон ти да ги молиш да идват нелегално, да ти пресича границите, те вече не щат. Не щат, бе. Не бил хубав лява. В затвора му хлясал. Сигурно. Може би се говори и с мигрантската общност. Па други сигурно викат, че много ги е много хляба. Не знам, как да е. Как да е, няма вече кьорав мигрант и човек се чуди вече какво преживее. Дано да измислят някакъв нов закон, с който да предлагат награда за нещо, с което да може да се облажи малко българския пенсионер. Кой да вярва преди една година, че ще се случи и така. И ще бъде пусто по тия граници, бе. То никой ти да кажеш да ги е страх да ги гръмнеш. Ама то никой не ги гърми, бе. Ела, тук 20 години ще поработиш, па ще пуснем си. Ходиш, ще имаш покрив над главата си 20 години. Храна ще ти даваме. Няма да мреш от войни там и от всякакви други ексцесии. Ама не щат да пресичат тази граница и това е. Не щат.